И съвет, приятели, аз днес от отбор пиратите и това ще е първи епизод на как се прави. И в този първи епизод, като за начало, както винаги, като и всички ютубъри, ще ви покажа с коя програма трябва да се снима видеоклипи. Ще ви препоръчам моите избрани най-добрите и да видим дали за вас ще ви допаднат, така да кажа. Първата е DxStory, която ме лично доста и ми отпада, защото тя всъщност, сега ще кажем нейните изисквания, най-големите изисквания, че иска доста, мисля, че 4 процесора за всяко отделно. Примерно, снимали сте един клип 30 минути, но то примерно ще ви излезе колкото сте снимали 4 такива клипчета и то ще е... Поне така ми обясни на мен на един приятел, тъй че може и той да греши. Ако греши, може и да пишете, поне не му обиждайте. Както и да е. Тук може да си я закупите, да изтеглите или във форма нещо пичете и да имате нейните хубавости е, че има конверт. Тя всъщност доста прилича на фрап, защото да снима доста добри HD качество. Но другият ти проблем е, че когато примерно... Всъщност, няма такъв проблем, извините, просто се обърках. Другото е, че иска Nvidia GeForce. Това е доста добра видеокарта. Аз в момента съм с нея, Nvidia GeForce. Другото хубаво е, че примерно аз записвам с микрофон, защото нямам стерео микс, преди имах, сега нямам, защото се щупи. Другото, тя записва в AVI файл, както обикновените програми, без Camtasia, защото тя не е за записване. Примерно на мен ми излизат в нейния си собствен формат. И това беше за DxStory за сега. Да преминем към Bandicam, която аз лично доста харесвам и не я използвам. Така, Bandicam е една доста добра програма, която е с единствената BG програма, която има български език, извините, трябва да се върнем. И тук може да прочетете функциите им, като DirectX, OpenGL запис, по-точно AVI, широко екранен запис, т.е. правилно ще пусна играта Tomb Raider, ето я, аз я ми стигнала. Опа, грешка. Аз записвам в момента с хиперкам, как се правеше без хиперкам. Може ще да трябваш да сложи и няма. Широк крайен, примерно ще пуснем Tomb Raider и тук както на Fraps, която ще я имаме и тук. Тук ще ви излезе FPS-то, но единственият проблем е, че много пада FPS-то. Като, например, съм пуснал Tomb Raider с доста добра графика и правилно съм си пуснал Bandicam да записвам. Примерно съм тръгнал да говоря там. Ето, и после започва много да ми забива. На мен не ми забива. Вижте, започна да викам. Играта се срути, направо се приема. То всъщност Bandicam пада в FPS-то, защото се опитва, мисля, че според мен е така, че в момента да го записва, защото няма примерно както на Camtasia Studio, след като запишете нещо, чак тогава то започва да се обработва. Както виждате, тук един потребител Bandicam е написал Bandicam is God, Fraps is shit. Тук, както виждате, може да намерите някакви геймплейчета, така заснейте, World of Warcraft и така, мисля, че още World of Warcraft. Bandicam може да се закупи, но аз примерно не бих дал толкова много пари за тази Bandicam. Бих примерно си намерил някъде друга да си изтегла, тъй че много не ми се дават пари. Следващата програма, която за сега е номер 1 из геймплей програмите, така ги наречем, е Fraps, която всъщност единственият проблем е, че няма конверт на клипчетата. Като, например, сте записали някакво клипче 30 минути, то ще ви излезе към, да речем, 90 гигабайта, а вие нямате кой да го правите.
скоро ще ти примерно трети епизод на как се прави. Примерно ще ви покажа как да конвертирате, ако снимате с Fraps. Аз лично не снимам с Fraps, защото както казах, нямам стерео. Записвам с микрофон. Тук ми е с микрофон. Тъй, както и да е. Примерно, тук може да прочетете. В момента аз не мога да прочета английски. Аз не уча английски, аз уча немски, както и да е. Ето тук са записали примерно клипче на Far Cry от старите версии. World of Warcraft. И тази игра не знам. И баланс. Може тук да си изтеглите. Тук да я купите, мисля, че ще е, защото пише регистър Fraps. И да, тук може да се свършите с някакви контакти, да купите, да изтеглите новините и всичко друго. И последната, но не на последно място, е PlayCloud. Всъщност, като помислим, това е една доста добра програма, така, нали. Може би след Bandicam, а Bandicam е след Fraps, според мен. Но аз Fraps мисля. Не ви я предпочитам поради причината на конверта, но както и да е. Както виждате, дори Steam ето при PlayCloud онлайн. Тя всъщност е една доста добра програма, защото когато записвате при някакво клипче, тук отстрани преди да започнете ви излиза колко памет имате, колко памет излиза клипчето с всяка секунда, която влиза вътре. Каква е, примерно, моя компютър цял ден е седял включен и изведнъж аз съм се сетил да играя. И не съм го изключил цял ден, примерно ще стане 30 градуса, макар че е невъзможно, е много платка да изгони или сме процесор да гръмне. Поне аз така мисля. Ето както виждате, едно симпатично момиче игра, не знам каква е, ако можех щях да го обърна. Тук е записано PlayCloud трейлърът, нали, записа, мисля, че Европа е една игра, Европа нещо си там. Може, тук излиза още няколко неща за PlayCloud, които аз не съм ги чел лично, на кои Windows се пише, на кои Windows се работи, Windows 7 и така нататък, нали, на Windows 7 мисля, че само. Тук можете да си изтеглите помощи форум. И това беше от мен за този епизод на как се прави. На новия харесало и чао!